Лятото наближава. Ако вие искате да влезете във форма за лятото или за плажа, но ви се случва да задръжте вода, да сте препухнали, като цяло да нямате енергия, и ще лови от това да се чудите с какво да се храните, как да го комбинирате по най-правилния начин. Доста често започвате диети, които така и не довършвате. Започвате режими от всеки понеделник почти. Чудите се как точно да приготвите храната по най-правилния начин. И въпреки това започвате, приготвяте, слагате в ядете всеки ден почти едно и също, безвкусно, сухо. Трябва да ходите да пазарувате, да направите списък за пазаруване. След това да сготвите храната и попадате в един цикъл, един кръговрат, от който много бързо се изморявате. Не ви е вкусна храната, не ви се занимавате с това да готвите, не ви се яде всеки ден ориз с пилешко сухо като подметка. И това е една от причините, поради които много често всъщност се отказвате от режимите, които сте започнали. Търсите решение. Търсите, когато се погледнете в огледалото, да се харесвате. Търсите да сте жизнени, търсите да имате енергия, търсите това да нямате задържана излишна вода, да нямате поддут стомах. Нека се го кажем честно. Всеки един от нас има достатъчно ангажименти през деня. Затрупане с какво ли не е завършене е най-малкото, което му се иска и което му се прави да виси на опашки в магазините, за да пазарува или пред печката, за да готви. Искате този ангажимент и тази тежест да отпадне. Ние, Protein House, сме точното решение за това. Когато си поръчате абонаментно меню от Protein House, вие спестявате висенето по опашките в магазините. Спестявате чуденето за това как да си предвидите храната за цялата седмица и как тя да бъде разнообразна, вкусна и добре сготвена. Спестявате си това да мерите всяко нещо, да се чудите толкова грама от протеина, достатъчно ли е, за да ме засити. Вие получавате една храна, която е изчислена с точност. Всеки грам е изчислен с точност. И така всъщност вие получавате храната за деня, без да се чудите дали ще надвишите вашия дневен калориен прием и най-вече, без да готвите, без да мерите, без да смятате, наслаждавате се на храната и постигате резултати. Можете да влезете в нашия вебсайт или да се обадите на 0883 500 215, за да получите безплатна консултация и да разберете всъщност кой от нашите абонаментни менюта е най-подходящи за вас и вашия начин на живот.